Здрасти, брат! Първи клип за 2021. Ай, чао! Няколко дни по-рано, на 5 януари, беше първото издание на новото онлайн предаване в канала ми Налей Акъл. Или по-точно, хаштаг Налей Акъл. Само да ви кажа какво стана, 20 минути ние не успяхме да пуснем звука наред с видеото, нищо, че преди това направихме редица тестове, няма проблеми. Най-хубавото обаче е, че хората, които си бяха пуснали онлайн предаването, те останаха. Останаха, човече, и ми стана... И ми стана изключително приятно, понеже не напуснаха потъващия кораб, кораба се изправи и до края на изданието имахме средно 1000 души, които постоянно гледаха това, което опитахме като за първи път. Един любопитен факт, между другото, малко преди предаването звъннах на няколко приятели да ги подготвя, да им кажа: хора, нали, пуснете си днеска стрима, ако може така, имайте едно на ум, възможно е никой да не ми звънне, вие бъдете готови да си поговорите заедно, нали, с мен в ефир. Няма, брат, че те ми щупиха телефона, брат. Избрах точно този формат на предаването, защото когато едно нещо е наживо, не се кътва и директно отива към вас, зрителите, това гарантира абсолютната искреност и истинност на моите гости, както и на мен самия. А аз лично няма какво да крия, защото от ден първи в YouTube аз съм това, което съм. И след въпросния откровен разговор, който ще имаме с абсолютно всеки гост, който дойде в предаването, вие ще имате най-сладката част от него, просто вие ще можете да наливате акъл. Вижте сега най-интересните моменти от първото издание. Чехо, окей си вече? Чуваш се? Окей си вече, да. Аз мога така да работя през цялото време. Смисъл с табелки. Искаш ли да направим стрим с табелки? Поздрави на Вуйчо! Поздрави на Вуйчо! Поздрави на Вуйчо! Това беше едно от най-неадекватните включвания. Аз не мога повярвам. На колко си? На 17. На 17. Млада надежда. Супер. Добре. Къде ще кандидатстваш? Ами, може би Софийския, най-вероятно. Софийски, с какво? С компютърна графика или графичен дизайн. Мисля, че това е перспективно. Може би е малко по-перспективно от това да завършиш надпис Кръстю Сарафов. Накрая спрашваш да снимаш стримове в мазе. Както искаш, го върти. Това е. Здравей, искам само да ти пожелая за новата година да сте така добър, котин. Красив и все по-красив, но няма на къде може би повече. Да радва всички ни цялата ти аудитория и това е общо взето. Що не взех телефона, не знам. Обаждам се, защото искам да съм първият човек в предаването. Ето, аз искам да работя с амбициозни хора, които са се устремили много нависоко. Много се радвам. Добре, а ти кой си? Кирил се казвам. Кирил. Добре, фамилия? Кирил. Кирил. Това да бъде първия гост в предаването. Добре, как да те представим, Кирил, на моята аудитория, така, за да нажежим страстите? Според мен споделяме еднакви виждания. Каква е твоята цел, Кирил? Ами, моята цел е да помогна с което мога на хората. Да помогна и да знам, че съм оставил нещо след себе си. В кой раздел си представяш да помагаш? Ами, да. Тук трябва вече да се помисля доста упорито, защото съм първа в началото на израстването. Аха, т.е. ти искаш да помагаш, но още не си решил как? Еми да, може да кажеш така. Добре, и искаш да бъдеш първи гост? Еми, надявам се съм първи. Добре, ама кажи ми сега какво си говорим. В смисъл, как си представяш? Идваш до мен, сядаме тук, почваме си говорим и аз те питам, нали, ти каза ми, че искаш да помагаш на хората. Кажи ми, моля те, как? И ти ще кажеш, не знам, не съм решил. Еми, там съм дошъл в София да бачкам. Какво ще бачкаш тук, Киро? Ами, с изолация се занимавам. Ама ето, виж, по пътя на тая логика, аз мога да ти предложа моя приятел, защото той изрази желание да ти бъде първия гост, но той твърдо ми каза, че ако го поканиш, иска да бъде без мен, защото ти харесвам снимките в Инстаграм, където по порчки. Значи приятелят ти ревнува от моите снимки, така ли? Абсолютно да. Е, това не е сериозно. Те снимките не могат да те... Не могат да се чифтосат с теб. Те не могат да те... Ти не можеш да изневериш с снимките, да го кажа най-деликатно, че щях да стигна до вулгаризми. Да, надявам се, че той го слуша това в момента. Няма нищо лошо в така. Това. Ти да си изразяваш по този начин изначалното качество на човешкия индивид. Това е да бъде привлечен към други човешки индивиди, за да може да се така. Репродуцира. И в това няма нищо неестествено. Ти не си тръгнала да спиш с мен. Все още. Така.
Сега вадите листи, записвате точно като някоя бабичка, която ще отива до магазина. 11 януари, понеделник, 20 часа, епизод 2 на Налей Акъл идва с една от най-емблематичните фигури в българското YouTube пространство, самия Мъци. Избрах Мъци за първи гост, защото той никога не ми е нанасил напрежение. Достатъчно познат е и на вас, и на цялото YouTube българско съсловие. И най-важното, малко така да мога да се поотпусна, да се охладя страстите от самия факт, че час и половина аз ще бъда наживо пред вас и няма да имам абсолютно никаква сетка и цензура. Ай сега по същество, нали? На мен никога не ми се е налагало да познавам дали ми кръшкат, защото при мен нещата винаги се поднасят директно. Една бивша дама на сърцето ми си беше качила снимка в Инстаграма с старото си гадже ден след като се бяхме разделили, а дори не беше официална раздяла. Как става постновер? А, много ясно е, няма тънман, така се прави. Централно да ти влезе така, нали? Но за да създам, разбира се, един такъв клип, не мога само да изходя от една конкретна ситуация в моето минало, така че опитът ми всъщност е на основа на задълбочени четения в интернет. Безкрайни разкази на приятели, както и от стереотипи, от които просто не може да се избяга. 12 знака, по които да познаем, когато ни кръшка. Не заклеймявам, нито оправдавам изневярата, просто предполагам, е май по-добре да сме наясно, когато я има. А и този клип ще помогне и на жените, при които изневерите са системни и те трябва редовно да поприкриват следите си. Цъкнете един сабскрайб на канала Чефо и ако може да не ми кръшкате с други български влогъри, нали? Цъкнете и една камбанка, за да може да ви известява, когато съм качил нов клип и да сте първи в изпростяването с класа. Първи знак! Разбира се, какво друго да е? Не ти пуска. Много често това е съпроводено с репликата "Не ми е до това". Ами как ще ти пуска, ако и развиват бурмите някъде другаде? Трудно, нали? А ако не ти пуска и не ти изневерява в същото време, пич, аз не знам ти тая жена как си е избирал. Две, забива в телефона. Ти не можеш да си обясниш защо тя се смее така лукаво, имайки предвид, че ти казва, че си гледа само единствено шопинг количката. Какво има? Нищо. И никога няма да ти кажа какво е толкова смешно, забавно, интересно и екстраординерно в телефона ти. Няма, брат! 3. Работи до късно и не знае кога ще се прибере. Това звучи правдоподобно, ама ако се разровиш, ще ти засмърди да се... Е, в този случай, за да напипаш изкъсо уважаемата кръшкачка, правиш нещо много просто. Просто питаш, а така ли? А получи ли повишение? А шефът защо те кара да стоиш толкова докъсно, а? Ако почне да ти се нерви на въпросите, честито мой, имаш рога. Извинението с много работа не може да проработи, ако не дадеш малко повече информация. За още лайф коуч и лайф коч съвети, последвайте ме в моя Инстаграм. Той всичко знае, всичко чел, всичко видял. Просто 4. Някоя приятелка се нуждае от нея, но не може да обясни защо. Ако не е работа, ще е приятелка. Бас хващам. Някоя приятелка наистина истински се нуждае от нея, но тя, разбира се, не може да обясни за какво иде реч, защото просто са й казали да мълчи. Колко удобно, а? Ако разбереш за коя приятелка стане дума, извънеш да провериш аджеба, пък това вярно ли е или не е вярно, спокойно. Приятелката и също е в играта. Набих ли ти филма сега, а? Сега до края на живота си всичко, което чуеш от приятелките на приятелката си, ще го подлагаш на съмнение, брат. Приятели, тук ще отделя няколко минутки да ви замоля и да ви напомня, че ще бъде прекрасно, ако рекламирате своите продукти или услуги при мен и при моите платформи. Убеден съм, че можем да намерим общ път към моята аудитория, а и не само това, в крайна сметка трябва да успявам да се издържам с видеосъдържание, а да не ставам бачкатор някъде. Затова пишете смело на chefo@gmail.com. Както знаете, съм далеч от идеята да ставам някакъв бит пазар или битак за всякакви продукти или услуги. Така че всичко ще бъде съобразено с общата визия на канала Чефо и инстаграма stefan.popov.chefo. Аз ви гарантирам, че рекламата при хора, които не инфлуенсват само с вадене на цици, повярвайте ми, е много по-адекватна, полезна и ефективна и за трите страни. Благодаря и на всички, които ми се довериха до тук, големи сте. Та-да, за колаборации, предложения и запитвания пишете на chefo@gmail.com. Мирси, ай чао! Пети
знак, че тя ти кръшка. Постоянно си търси повод да се сдърпа. Съпровожда се от едно много отличително сковичене. Всички нейни оплаквания водят винаги на едно и също място. До едно изречение, което чуваш често. Не съм щастлива. Което, разбира се, и дава абсолютното право тя да почне да се оглежда някъде другаде. Кой е прав, кой е крив, не знам. Аз казвам само факти. 7. Не я виждаш често. Социалният ти календар винаги е фул макс. Да излезем в петък? Заета съм. Да излезем в събота? Не. Да излезем в... А, я си. 8. Прави нови приятели. Това е прекрасно, само дето ти никога не си поканен да видиш аджеба кои хора са тези. Нали се сещаш тази супер забавна нова компания? Ма пък що пък постоянно гледай, видиш ли, моля ти се, се ти спестява подробности от къде е тази компания, каква е, къде се събират, къде ходят, какво правят, какво вършат, какво вършеят. Всичко е една дълбока мистерия. Няма нищо по-неприятно от това да не разбираш какво се случва с човека до теб. Тя го знае отлично, но някак си трудно би ти казала истината, например. Пример, че си ляга с 4 афроамериканеца наведнъж. 9 знак, че ти кръшка. Изречението не е твоя работа. А чия работа е, бе? Твоето, мами. Често се припокрива с мислово същото, това е моя работа. Гаджето ти става пристрастена към личното пространство. Вече няма наше. Има мое и твое. Не, има мое и наше. Мъжът най-често започва да обмисля всеки свой ход и всяко свое действие, но всъщност това няма почти никакво значение, ако жената просто си го слага с друг. 10 знак, че тя сигурно ти кръшка, брат, не е зарибена да задълбочи. Романтичните планове от близкото бъдеще вече престават да съществуват в нейния речник. Номер 11, не прави очен контакт. Прави. Прави очен контакт, ама не с теб. И контактът ти не е само очен. Номер 12, не иска да се гушка. Иска. Иска, ама другаде. Последните 12 знака не са гарант за изневяра, но нито отсъствието им не значи, че гаджето ви е мирно. Ако доловите обаче нещо от тях в поведението и бъдете бдителни, най-вероятно просто някой петел в момента се готви да вършее. Подкрепете канала в Patreon, приятели, за да може да продължа да се трудя за вашия кеф. Изпростяването с класа би било невъзможно, ако не бяха моите любими, добри, стари патрони и тяхното леко финансово рамо. И помнете, моето видеосъдържание ще достига винаги безплатно до вас, но все пак, ако някой иска да хвърли един такъв непринуден бъкшиш заради моето раздаване пред камера, линк че отдолу в описанието към сайта на Patreon. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. И да гледате на Лея Къл, ей. Хаштаг на Лея Къл. Аре! У-ля-ля-ля. Защо така? Не съм раси. Защо така? У-ля-ля-ля-ля. О, не! Аз съм артист.